Еврото идва в България. Готова ли е вашата автомивка на самообслужване да се работи с двойна валюта, да приема и левове, и евро? Слагаме в нашето табло 1 лев. Виждаме, системата го отчита моментално като 51 евроцент. Слагаме 2 лева. Виждаме как всичко се брои. Сега зареждаме 1 евро, след него 2 евро. Заредихме общо 3 лева и 3 евро. Системата ни наброи 4 евро 53 цента. Сега може да си изберем различни програми. След програмите също може да минаваме от програма на програма моментално. Системата ни е готова, естествена за новите закони в България. Виждаме различни табла. Може да си изберете каквото ви харесва. Автомивки много от Twister Wash.